След шампионите от Варненския клуб по кикбокс Вокил, втори отбор, но се наредиха домакините от Шуменска крепост с актив от 8 златни, 5 сребърни и 5 бронзови отличия. Трети на почетната стълбичка се качи отборът на другия варненски клуб по кикбокс Боил с 5 златни, 6 сребърни и 6 бронзови медали. Жак Риков от спортен клуб Десант, град Добрич, получи приза за най-техничен състезател на държавното първенство в стил лоу-кик, което се проведе в спортна зала Арена Шумен. Риков спечели и четирите си срещи с нокаут. За най-перспективен състезател бе определен Виктор Михалев от спортен клуб Вокил, който грабна златото при юноши до 45 кг. Силно впечатление направи финалът при мъжете в категория до 86 кг между европейския вице-шампион от 2022 година Али Юзеир и световния шампион при юноши старша възраст Мариан Петков, който влезе при мъжете и се бори за място в отбора в стил лоу-кик. В състезанието участваха 340 кикбоксьори от 48 отбори. В първия ден на квалификациите се изиграха 41 срещи. В събота на два ринга едновременно се проведоха общо 122 квалификационни и полуфинални двубои, а всичките 80 финала бяха равномерно разпределени и изиграни в неделния ден.